Тук всичко окосми вече. Преподсмукачката седи на контакт. За да се влиза в село. Ти разбира какво стана до това? Не. С журито му фана по някой кадъна в средата. Кадъна? Да. Това зависи от държимето. На Какво? нашата граница, ако държим, ще е кадъна. Не е нещо по-така. Арабско. И аз. Те си говорят в някакъв техен език. И тебе. Няма право. И ти къде беше? Аз не разбрах също за какво става въпрос. Някаква кадъна. Не знам какво си. За какво си мало училище така? Добре, да, аз не знам какво е това кадъна. Не мога да... Кадъна е... Не, Туркия не е българка, не е помакия. Нещо средно, сигурно с черна права дума. Бабе, в интернета. Кадъна е туркиня. С смесеното такова. И ти се умешиш, ще стане гненка. Изпрезила езика и върти езика като змейче. Е тук. Какво е хванал? Куче е охрана. Защо така е станала, не се знала?